Дължим този филм на фирма Вилиас. Варненско лято 91 дължи съществуването си на много фирми. Това е година на взаимопомощта. Големият съветски сърцевед Николай Амосов може да бъде доволен. Земята има шанс да прескочи колапса, ако продължи така да си помага. Копродукция. Това означава, че Варненско лято 91 не е вече съвсем самостоятелен, а дели проявите си с други национални прояви. Софийският фестивал, Пловдивският, но има и свои прояви. Те са главно на варненските музиканти. С един такъв хубав концерт бе открито 65-то издание. Най-напред бе изпълнен реквием от Моцарт. Хоровата партия изпълни русинският хор Родина. Това внесе стиловото във вечерта. Това беше, може би, най-моцартовското в цялата вечер. Изпълнението на хор Родина припомнило ни онзи наш диригент, който отдаде живота си, за да могат българските хорове да пеят така стилно, впечатляващо. Васил Арнолдов. Освен това чухме и симфония Юпитер от Моцарт. Едно мило, свежо, младежко изпълнение на една зряла, една лебедова творба в симфоничния жанр. Дирижирана бе от Христо Христов. Не бих казала, но възможно пък това да е неговата лебедова варненска изява, като главен диригент на филхармонията. Отива на гурбет във Франция. Така че Вестник Култура може да обогати рубриката си на гурбет са. Този концерт припомни най-въодушевляващите издания на Варненско лято. Той бе добре посетен, имаше празнична атмосфера, изпълни се кантатно-ораториална творба, което е всъщност нашият български фестивален шанс. Посветен бе на Моцарт, т.е. бе съзвучен концертът с световните събития. Малко по-домашно преминаха следващите концерти. Но Варненско лято е свикнал на това. То от край време си има една малка заличка, в която идват ревностните почитатели на камерната музика. Сега тази малка заличка вече не може да се ползва за концертна продукция и добре дошла е заместничката на тази заличка – картинната галерия. В нея се провеждат камерни концерти. До сега чухме дуото Саим Акчил и Джана Гюрмен Истанбул в една богата и интересна програма с акцент върху турското и българското композиционно творчество. Беше удоволствие да открием метрични интонационни връзки между Панчо Владигеров и Сайгун. Публиката откликна мило на този концерт. Но същинският гвозди за сега на камерният подиум е участието на утрехтският камерен състав Камерата Траектина. Това са влюбени в делото си музиканти-реставратори, които по неподражаемо очарователен, лиричен, хумористичен и какъвто още щете начин изпълняват музика от времето на нейната естетическа невинност. Беше прелесно, мъничко фалшиво, поради невероятните температурни разлики, на които са изложени нежните инструменти, като лютна, блокфлейта, басова виола. Но това беше едно събитие. Пак беше подарък от Утрехтският фестивал на старинната музика. Споменавам това специално, понеже мисля за напред почти всяка изява на Варненско лято да бъде така обвързана с други фестивали и да се разменят прояви с други фестивали по света, а не както сега главно да съставяме програмата си от подаяния
меко казано. Също така не твърде добре посетено, но с много добро равнище, бе концертът на хор Морски звуци. Отново една варненска продукция. Най-впечатляващото бе изпълнението на староцърковната музика. Очевидно запазена марка за българските хорове. Чухме български аноними, чухме творби от Чайковски, Петър Динев. А по повод 50 годишната от смъртта на Добри Христов, най-таченият варненски композитор, хората изпълни ред негови песни. Знаете ги, Слона падна Гане и ред други. Беше въодушевляващо, но май главно за хористите. Публиката обича да посещава оперното изкуство, но като че ли за към хоровото е в известна степен равнодушна. Ние приветствахме групата на цигуларите Минчо Минчев, Веселин Парашкевов, Ваня Миланова. Изнесоха цигулковите творби на Моцарт. Концертите 1, 2, 3, 4, 5, симфония концертанте и една по-неизвестна творба. Мога да кажа, че звезда на тази изява бе цигуларката Ваня Миланова, която изпълни в необичаен, романтичен план концерти. Два от концертите на Моцарт, запазвайки всичкият виртуозитет, който сме свикнали да слушаме в изпълнение на тези творби. Варненци посрещнаха с много интерес своят съгражданин Веселин Парашкевов и, разбира се, Минчо Минчев, който изпълни талантливо ролята на модератор, бих казала. Варненско лято е като морето. Вдига се, спада. Очакваме много висока вълна, може би 9-та вълна на 65-то издание, да се завихри около Лятната академия с Милчо Ливиев. Всички знаем, прекрасен е на подиума, но не го познаваме като професор. Вероятно, море от остроумие, софистицизъм, брилянтна техника. Той идва от Щатите, а дни преди неговата изява ще чуем един американски пианист, Пол Ван Нес, идва с внушителна програма, с една от респектиращите програми на 65-то издание. Обещаваме си голямо удоволствие.